И здравейте, приятели, аз съм Типа Сбъра и днес снимаме в Smash PvP. Да, днес снимаме в Smash PvP. До доста време съм снимал, така че не знам какво ще направя. Вижте, сега изглежда се едно съм стъпал на земята. Йоло! Днес не знам какво ще правим, тъй като от доста време не съм бил в този сервер, т.е. с неделя и понеделник не бях много. Събота 2-3 минутки, да. Като цяло, да. Тук малко спрях да играм, това ще се промени, просто имам проблеми. Сега също така виждате и клиповете в един друг сервер, там искам малко поне да се поразвия. За сега имам само един двойен чест сайта ми. Сброни. Като цяло, сега не знам какво ще правим в този епизод. Да. This is the problem, right? Добре, на всеки от... Всеки от... сервера... Да, малко добрина. Ага. Да, като цял... Тот епизод не знам какво ще прави път. Да, много ма не е ред тия. Като цял пича... Той епизод не съм мислил. Просто... Наистина, съм много... Много изморени. Просто... Наистина като цяло играя в... Smash PvP в момента ми е малко така по-изморителен да игра в него, тъй като наистина се изморих първо, връщам се от концерт, седми клас има доста тъп концерт, имаше както и да е. След концерта изморително, т.е. сега съм веднага след него снимам 2 часа де. След като се върнах след даска и се поуправих, вече снимах томбота в София Крафт, навероятно както сте забелязали, но в този сервер просто клиповете първо, искам да, да ги правя по-дългички, но затова ми трябва материал, в който сега нямам, така че съжалявам безмисления клип, но слушайте, тъй като ще обяснявам някои неща. Второ, ми е доста изтощаващо, тъй като винаги като вляза, някой ми пише еди си кой е псувал, еди си кой е мувал, еди си кой е хак, еди си кой е хак. И това цял ден аз просто, което ми е много тежко за в момента. Винаги някой ми пита някакви въпроси, като искам просто да си играя, да вдигам скилове, да правя глупости. И да, тъй подобни. Цяло искам да се извиня за това, че не играя и ако имам фенове от Smash PvP, заради които ми чакат клиповете в
Но както и да е, за сега следващата важна информация. Ще се опитам да правя нещо, но не знам дали изобщо ще го направя или ще успея. Какво е? Абсолютно всеки ден в София Крафт да ми е дейли поредица, но да е по 10 минутки, 11 минутки дълга. А Smash PvP през ден да качвам по 22 минутен епизод, там някъде 30 минутен епизод. Защо ще го направя така, не по цял ден по 2 клипа или нещо такова? Тъй като най-вероятно, ако сте ми фен, истински, така да го наречем, случайно знаете, че аз ставам сутринта в 4-5 и тогава обработвам, почвам да ми се обработва клипа до към 7, докато не трябва да ходя на училище, може да. Но как най-вероятно вие знаете, за да се обработят тия клипа, няма време, което аз през деня нямам. Това ми е проблема, че ако имах време, ако не ходих на училище, някакви такива неща, можех да кача абсолютно всеки ден по 3-4 клипа. Но тъй като времето ми не свърша, разкъсвам се между два сървъра, тъй като искам да игра в София Крафт и София Крафт искам да игра в Smash PvP ужасно много. Ученето му разкъсва също. Така че съм и същия ми живот ме разкъсва точно на 4 части, така че. И когато аз прекарам голяма част от времето свободно в гледане на клипчета в YouTube или играла в някои от сървърите или навън с приятели, но това не е много често, тъй като аз не харесвам много това. Но аз много често си давам от моето свободно време рано сутрин, което, например, като стана в 4 сметайте, докато се тръгна в 7.40, 3 часа, 4 часа да ги направя. Аз дам 2 от тия часа, за да качвам, за да обработвам клип и да го качвам в Smash PvP. Също така в София Крафт, когато са по 11 минути дълги клиповете. Добре, аз нямам проблем. Тоест аз ги качвам за по-малко 40 минути и ми става готово всичко. Но в Smash PvP е различно. Затова не знам дали ще успея да правя през ден по 2 клипа, а на ден по 1 клип. Ще се опитам, обещавам, ще направя каквото мога, но ако случайно не успея, искам да се извиня. Тъй като ви сами знаете, ако сте ютубър, не е лесно, като нямате време и сте на училище, по-трудно стават клиповете, тъй като просто по-трудно стават клиповете, схващате ми идеята. Като цяло това идеята на този епизод, да ви разкажа малко повече неща. Следващото нещо, което искам да ви кажа, като цяло ще има във всеки сервер, в който играеш, ще има томболи. Това искам всеки от вас да го знае. Така че може да се абонирате за мен, ако сте на видите, ако просто искате да гледате повече томболи. Така че всяка седмица се поне ще имам по една-две томболи в сервера. И мислях да започвам в още някой сервер да играя, но като забелязах, че в два сервера ми е едва ме двам да играя. Да, като цяло за това. В София Крафт, например, там имам какво да правя. Като тук, като хелпър, нямам какво да правя. Нямам много хора за хубаво PvP и единственото, ако има хубаво PvP, хората ги няма или съм тим с тях. А в София Крафт обаче постоянно има PvP. Малета и на евентите дава доста яки айтеми, мога да ви кажа по 60 ключа. Вчера получих 80 и няколко. Като цяло и двата сървъра са много добри. Според мен всеки от тези сървъри е направен доста добър, само де Smash PvP няма кой да го рекламира. А пък в София Крафт има... как да го кажа? Има много хора рекламират. Имам доста ютубъри, стана се по-лесно ютубъри като цяло. Също така имам един личен проблем, който не знам дали да ви кажа, но най-да ще го кажа. Като видя храна ми си повръщам, може би на някой от вас е така и на брат ми е така. Не мога да ям нищо освен супи, не е нещо такова, и сокове. Тоест не се едат, се пият, но като цяло не мога да ям пица, дюнери, джобове, салати, хляб. Не мога да ям, просто като хапна ми става зли и повръщам после много дълго време. Затова също имам лични проблеми и като цяло знам колко дълъг ще бъде този клип.
Да. Затова, приятели, наистина е много трудно в момента да пазя дълга. Просто дълго да снимам така, тъй като това за преди го правя предишните пъти. Почвам снимам една-две седмици, спирам за една-две седмици и така. Мислех си да спра, може би за една седмица да снимам, т.е. да се взема малко почивка в клиповете, които качах, но си казах, че няма никакъв смисъл, тъй като аз съм си в момента съм свикнал. Да, като цяло ми е това, т.е. да не си имам проблеми, съжалявам, не мога просто да снимам както преди всеки ден да снимаш пи-пи клип. Но мога, всеки ден мога да снимам поне в София Крафт, на който не му харесва поредицата, да напиша в коментара. Ще поразмисля кое да снимам повече, но не Smash PvP, ще качвам на който не му харесва поредицата на Smash PvP да казва. Да, така че... да, сега да. Затова... също така може да ми кажете по един друг начин, навероятно много от вас се сещате какъв е, дали ви харесват клиповете, които правя, например в София Крафт, или в на което повече да снимам, може да се разбере като лайкните клипа, например в София Крафт, ако съберем 10 лайка, за мен ще означава супер много, в този клип, ако съберем 10 лайка, за мен ще е много или 15. Или 5, колкото и да е това един лайк от един човек, който харесва това, което правя за мен. За всеки един от вас. Когато видя, че на един клип имам, например, 5-6 показвания, да си казвам браво на тях, отдали са ми... Взели са... Да, вие, защото когато вие ми гледате клипа, в момента навероятно не осъзнавате, но вие се давате от вашето време, което е доста ценно. Поне за мен. От... Наистина е много ценно. Моето време, поне за моето, за вас, защото не знам, но вие си давате от... вие си давате от вашето време да ми гледате клипове, които... Аз също си давам от моето време, но както и да е. Това не е важно за сега. След този клип няма да стане нищо интересно като цяло. Само искам това да ви го кажа. Да ви кажа някакви информации за моя чанъл. Също така... Да ви харесва малко повече, че така почвам да снимам малко повече. Аз също ви благодаря за 360 абоната. Още дори не знам какво ще давам на 400, но ще ми е чудно. Може би ревю на нещо. Не знам. Може пък да пусна... Мисля едно нещо, ако събера 400 особа. Дали да си пусна холба в Smash PvP на Tombola. Да, хоба ми. И мисля, че ще си профукам метод. Не, сега ще ви покажа какво имам тук. Има много по... Айде ми за по-шенки. Смятам да си го продам този хоба, тъй като... Аз не мисля, че ще играя вече пи-пи в този сервер. Има малко хейстки, кошчи, брони. Да, като цяло имам доста брони в хоба. Това, ако искате, може да пишете дали искате да направя това. Тоест, аз мисля да го направя, но трябва да съберем много абонати. Знам, че вие можете. Знам, че можете да ме рейдите. Дайте да даме само... да. Така че очаквам се, тъй като пусна една скоро в София Крафт Томбо. Мисля, че деня, в който гледат този клип, ще има там Томбо. Поне да събера до 380 събър. Това ще означава много за мен. Тъй като колкото повече субскрайбове имам, толкова повече томболи ще правя. Също така може да пишете в кой сервер да снимам. И също така налично да ми да давате IP-то. Да, като цяло това мисля да е от клипа, т.е. не е много тъп клип, обаче много тъп клип ще се получи, но... Това е като цяло... Няма какво друго да кажа повече. Ако някой иска да снимаме заедно, и е ютубър, който има 30-40 абоната или 100-200, да пиши на Skype, Skype ми ще бъде в описанието както на всеки епизод, за да се свържа с мен и да ми каже дали иска да снимаме. Също така може някой път да направя толкова да снимам с няколко човека, но не знам.
Това ще случи в по-друг епизод. Този епизод няма да е нищо интересно като цяло. Така че, да, ви чухте всичко, което искам да ви кажа. Само се казвам бъбе. Но както? И не се оценявам това, че ми гледате клиповете и на томбото ми, например, с ваш пип, записали се супер много хора. Да са още на... Да са май само първия ден, но се записах още на първия ден 5-6 човека, което не са за мен доста яко. И благодаря, накратко. Тъй като за мен това означава супер много. Да. Така че, като цяло... Да, това е ще клипа, някакво повече да кажа обаче. Както знаете, всяка тумба те гледам. Както винаги няма да спра да правя тумбли обаче. Както знаете, я просто ще правя постоянно тумбли в Smash PvP. Така че да, като цяло всяка неделя чакате толкова с ваш PvP, няма да ви излъжа. Имате достатъчно време да кажете на някой ваш приятел, имате 6 дни. Да, като цяло мисля това да не беше нищо интересно този епизод. Но, айде начало. Айде. Ако сте го изгледали до тук клипа, не да се ви казвам благодаря и да. Лайквайте, харесвайте, абонирайте и ще има много яки неща. До скоро.